Добре. То да подходим такова. Но, Влад, дай ми го на тях тогава. Добре. Това вече е рожо. Той ми го даш на нас. И здравейте! Отдавна не сме се виждали. Днес сме с Голиат и момчета може да се представите, но преди това само да кажа. Забелязвате, че сме с този микрофон. Защо? Много дълга история, наистина няма време за говорене. Ето момчета може да се представите. Аз съм Добри и съм басиста. Аз свира на китара. Кой си ти? Аз съм простия Сашко. Аз съм Буси и съм вокалист. Абе я. Аз съм Васко Бусилек, удрям барабани и те са обратно. Okay. Да, много интересно представя момчета. Добре. Преди да започнем с клипа, момчета, вие ако искате, те имат мърч на Голиат, нали? Имат и в Инстаграм. Не знам дали имате мърч, аз знам, че сте имали. Добре, ще имат мърч. Имат и Голиат в Instagram Music, така че... И Spotify имат даже. И в Apple Music има Tidal има даже. Имате в Apple Music ли? То се плаща за това, нали? Не, ще подобно ние сме авантаджи. Лад искам, нашия подкаст ще премере, ще има и в Apple Music скоро, знаете. И най-новият ни спонсор, именно... Не тук. Именно... Чакайте малко. Парфюми. Отжете, ето за мен пробвайте един парфюм. Това са много... него, той смърди. Ама има много качествен... Не, това да пробват само, това са тестери. Много качествени парфюми и са реплики на много скъпи парфюми и държат адски... Стига това. Сори, Вал. Ама чакай бе, стой. Не бе, вземи си го този. Харесва ли ти? Много е добър. Да давам истинско мнение или... Може съм... Да, можеш да дадеш нещо. Той за най-гадния, да, истинско мнение. Него е то. Дай го то е на Dior Sauvage реплика. Имаме реплика на Dior Sauvage, на Herrera 212, на Armani Aqua di Gio, на Armani Aqua di Gio втория. Брат, това смърди, като майка ми... Точно това. Добре, сетап. Като цяло, харесва на вас? Много ми хареса този парфюм на... Не, реално вижте, парфюмите са хубави, държат много, на всеки зависи там коса. Има и женски, останаха ми, имам 3 вида, остана ми един, защото един на всички го взеха, много им хареса. Да, и ако искате парфюми, 20 мл, 10 лева едното парфюмче. 10 лева едното парфюмче, пишете ми. И сега, започваме с подкаста. Правиш, чакай. Нали ти харесваше, бе? Какво значи? Всички ли си тук? Да, тук са всички. Добре, оставете го сам. Нека започнем с въпросите. Вие какви въпроси мислите, че ще имате? Кога ще почнем да правим добра музика? Нашата аудитория е пълна с колоритни личности, които имат високо развит интелект. И нашите фенове са като цяло. Добре, докато... Радо, извинявай. Не, вижте. Докато отворя въпросите, може малко да запознаете хора с стилови музика, ето който ще говори. Дай на Буската, той знае най-добре. Буската ли знае най-добре? Буската знае най-добре. Май да. Какво за нашия стил музика? Добре, Раш, го Да. Значи ние свирим експериментален хардкор с много тъжни лирики, много сърцераздирателно е много. Може ли да почнем да свирите смисъл някой да приема, кой пее, ти ли пееш? Аз пея. Добре, Не. нещо. Не искаш, бро. Не, реално искам, наистина, ама само. Дай сега. Не, ще е малко по-далеч, защото знам, че... Но висок ли искаш, долу ли искаш? Какъв искам? Искаш висок. Искам висок. Дай, уй се скрива. Реално звучи като хорееш в началото. Или нещо, точно е такова като престъплението в Майами. Това е готино. Добре. Подобно, да. Сашко любим, имаш фенки. Между другото, имаш ли реално много фенки? Не, аз. Не. Мен никой не ме харесва, честно. Той е... Реално? Не, наистина имаш ли фенки? Кажи ми. Да знам дали я почвам. Той просто не ги забелязва, брат. Прави са много. Не, брат. Добре. И ще знаеш той колко фенки. Не, брат, аз знам, че ти имаш най-много, ще ти къдръв, брат. Стига да не лъжиш. Смисъл. Той къв е. Давай, гледай. Ма той бърбанист, той е сладък, брат. Брат, бърбанистите са буквално най-ход нещо в групата. Добре, който говори, само да държи микрофон, момчета, че така се случи. Съм аутист. Какво ви събра като група?
И как сте запознали? Ами, добре, виж са, аз ще почна. Значи, защото аз съм най-готиния. Аз съм Тук що ми... оригинален момент. Ама не, аз ще кажа първо за първата група. Значи имахме една хардкор група, брат, която името няма да бъде споменавано, защото само Радо ще му правим работа, брат, и после се разпадна и оттам тръгнаха две групи и тая единствената... Това е съкръщение, брат. Добре, HIV, брат. Брат, групата се казваше HIV. И Ито беше с... Само Ито имаше точка, брат. И беше точка и точка, брат, сеща се на какво мяза. Ама това реално е болест, която даже не трябва да се, защото е сериозна болест. Даже И не бяха много сериозни, брат. Даже ние в учи. Много сериозно се занимахме за седмица преди да се разпадна, брат. Колко беше? Даже реално сте се срещнали чрез друга група. Не, брат, слушай се. Значи един ден аз и стария ни барабанист седим в мазето му, брат. Той там има едни Да, продължавай. шибани барабани, брат. Много са шибани. И почва да дръмка нещо, ама си думчи там. И аз съм такъв, брат, какво ако си направим една метал група? Обаче той под метал група, той разбира нещо по хеви метал, нали? Аз разбирам грайндкор, брат. Това е разликата. Много голямо. Грайндкора е просто шум. Не е вярно, брат. Просто шум. Като сметнеш грайндкора, брат, Я даже говорите по-силно, да може сигурно да се. Добре. Смисъл, грайндкора е бас бит, брат. Той е... И през цялото време има някакви вокали, дето нищо никога не мога да разбереш, брат. Те пишат лириките след като са написали песента, брат. Той си представяш нещо типа на Iron Maiden, брат, Металика. Аз викам, брат, аз такива вокали не мога изкарам, какво ти да направиш, брат? И... Смисъл, после стигнахме до това, че го вкарах в грайндкор, почна да му хареса, почнахме и трябваше да си търсим китарист и басист. И какво става? Намираме си басист, наш приятел, който преди 2 седмици е почнал да свири на бас. Шаут-аут Никола Невидим. Шаут-аут Никола Невидим. Не, това не е Никола Невидим, това е Джестър. Това е за Джестър. Джестър ли? Да, Никола. Никой да не шаутаутва Джестър. После той ни предоставя китариста на една по-известна група Опиум и той идва да свири с нас, брат. Така издържахме някакво много... 3 месеца. Да, някакви 3 месеца, брат, издържахме, даже имахме професионални снимки, докато Заро вече му писна, брат, защото той занимава с официална група, която си е сериозна и си свират, нали. Това е на Опиниум. Опиум, да. На Джестър още не можеше да свири като хората и се дразнахме един на друг, затова сменихме малко състава. Какво стана? Сашо дойде на китара. А как дойде Сашо? Аз просто имах друга група, дето свирихме реге, брат. И те... Какво е регето? Регето, брат, е, представи си Боб Марли. Също нещо. Това ли ще го? Да, ама... Ти си свирил реге. Аз свирих реге. Това искам да Ама видя. реге пънк. И после по едно време видях, че те пуснаха музика, брат. Викам, те са много сериозни, брато. Аре, влезна. И му питах, той ме вкара и готово. Изи. Да, после какво се случи, по едно време разменяхме Джестър с Добри, накрая реално влезна в групата. Добри, това е Добри. А Добри как се прави? Като цяло историята е, че аз имам една друга група. Стига. Аз имам една друга група, Season Joy. Не говори това. Мокни. Буската ме беше питал дали искам да съм басист като цяло, защото мислеха да сменят Джестъра. И това, което стана е, че по едно време бяхме и двамата басисти в групата. И аз бях много ядосан, защото аз и Джестъра преди не се харесвахме, заради истории, които са извън музиката, но сега сме приятели. Идеята е, че бяхме двамата басисти и по едно време, какво беше направил Джестъра? Не дойде на една репетиция май. Само да Това ли кажа беше? за хората, които над от повечето вас над барабаниста, вокалиста, китариста и басиста. Идеята е, че Джестъра беше много несериозен и просто аз станах официалния басист на Голят. Да. Много шум за Добри! Ще съм убил. Дали пачка като изключим. Ще много смешно, бъде. Добре. А ти как се намеси цялата история? Окей. Добре, мерси. Моето е по-елементарно сега този март, мисля, че беше, да. То март разбрах, че са почнали да се карате, с колко спираше барабанист, нещо такова. Да, не се да е получило и просто търсили барабанист явно. И просто една вечер Добре ми звъни,
Вика, да се пуснеш да си бърбарис на голята, аз викам, хубаво, нали, някакво такова, разбрахме се. И после Буси ми звъни да ме пита следно, той официално за пръв път. И аз просто му казвам, да, и той вика, верно, защото толкова бързо отговори. Вика, така брат, не знам, така ми дойде. Доста интересна история. Да, и така става. Значи Добри, ти си бил приятел за Верс Добри и... Те свират в една група просто. Ние свирим в една група реално от... Година вече. От миналия май и след това бяхме в предишната ни група, в която пак бяхме двамата, това беше от ноември 2021. Да, значи реално ти си викнал него, ти си викнал него и него. Да. Реално. Ама ние с него сме си вери от дружба още от шала учили за дружба. И Стефчо, и Валю. Няма и... значение, те не ги знам. Знае да ги вежим. Дай, Добре, те въпрос да видим, значи то от 108, нали? Да. Пишем мнение за 108. Истинско мнение за това. Предполагам. Брат. В смисъл, като смяташ, че днес цял ден съм бил с Кейта на Даско и никой не ме е спрел да карам по коридорите. Ето това първо е много по-добро В училище. смисъл, като сметнеш, че съм направил, брат. В смисъл, като сметнеш, че в коридора пред секретарката и директор, като съм направил една ноли тройка, брат, пред тях в коридора и те само ми направиха това. Какво? В смисъл, друго си е в дружба, брат. Мани, че завърших, кога беше най-якото. Вече се вършим. Да, бе. 10-ти клас. Да, бе, да, 10-ти клас. Айде, вътре. Поздрави, пичове. Имате поздрави. От кого? 0... 8 или 9. Поздрави на тебе и на майка ти. Опа! Това не е за цензура, брат. Да, реално. Какви са тези? Тук що се представиха момчета, така че... Никой не ги знае това. Като цяло Голият. Това е група Голият. Може да ги последвате в Инстаграм. Правят и концертчета. Някога. Може да отидете. Ама за промоушен. Чакай, аз ще кажа. Значи, ако този подкаст излезе преди съботата, Ще го кътна. ако излезе тази година, не, пак трябва да го кажа. Добре, когато излезе на този подкаст, вече сме свирили реално на една година Голият. Ние сме група от една година и не сме направили почти нищо. Може да качим в подкаст първо, ако искате да ви качим, че има една година Голият. Да, бе, сега събота в Борисовата безплатно идвайте. Да. Има и мърч, ще има и мърч. Ще има и мърч. Се разберем, момчета. Те искате 250 лева, парчета. 25. Писал, ние ги режем и ги раздаваме. Кога е създадена група Голият? Демек, значи преди една година на юни. 20 юни. 20 юни 21 ли? Каква? Не, и 22. Значи вчера са имали годишна. Да, Честито на Голият за годишната им. Само бенгери тази вечер. Толкова пляскаме, само бенгери тази вечер. Да, 20 юни. Вчера са направили годишна. Празнувахте ли? Не. Не. Ще кажа, че цялата група, освен вокалиста, вчера празнувахме много добре. Той не беше в София. Не беше в София, беше при Бабъл. Ядохме торт. Много. Да, така. Тортата беше хубава. Кое е най-трудното нещо в работата ви като група? Значи, никой не ме уважава. Аз свиря от целия ми живот и винаги, когато се опитвам да предложа нещо, този не спира да свири, гадния барабанист, този също прави глупости, само този ме уважава. Те са много лоши хора и ме тормозят, моля ви, помогнете. Значи, първо го слушате, защото басистите нямат право на мнение. Най-трудното нещо, което се прави е да се съберем на едно място. И да се организираме. И четиримата. Защото тук са някакви уж познати хора из центъра, само той. Тегъл е. Пия сурово яйце след всеки концерт, брат. Значи не разбираш... Защо? Брат, не разбираш, брат, защото като пиеш едно сурово яйце след концерт, като са ти стегнали гласовите струни, това трябва да ти го отпусна, брат. Ама отпускам и всичко, плюс червата, но не и гласа, брат. Значи мога да седя... Брат, защото след 2 дни, вместо да стана и да направя и да умра, ставам и правя
и пак умирам. Но е по-добре, отколкото по принцип. Демек яйцето помага. Да си съра по-бързо, брат. Казвам ти, седя по 5 часа в туалетната след това яйце, брат. Ако не пия това яйце, брат. Не знам. Трудно е, брат. Като барабанист, кое е най-трудното нещо? То ли, той тропа на барабани, брат. Мога да му е трудно на това. Между мен, само преди това, аз много уважавам барабанист, защото много ме кеф там и правят нещо, разбираш смисъл. Той дрънчат и правят нещо. Той прави само... Най-трудното е да намериш толерантни колеги. И другото, което е да разбереш какво ти обясняват, като искаш да свириш нещо. Като ми кажеш, ще свири тумца, брат, няма да свира тумца, брат, не бачка така. Това ако работи от много време, брат, само ти казвам, тумца ти. И то става тумца. Менче най-яката част е просто излизаш на сцената. Какво? Ма реално най-яката част е просто излизаш на сцената, брат. Удръж каквото изискаш и просто всички кръщат, брат, се кефат, така че няма какво да се опаквам. Вие сте по... Като цяло... Спокойно. Как сте... Добре, това въпрос ще ми е интересно да го чуя. Как сте се изменили психически от началото на Голят до сега? Имам повече пари. Психически? Харча повече пари. Нямам повече пари, харча повече пари. Така, имам и други. Менталното ми здраве не е... Имаме ли ластик? Искам да му върна кокче отзад. Виж. Не, ще именно ме върна. Не, мога да се там, брат, седи. Няма нужда. Добре, няма. Слушай, брат, значи менталното здраве на човек, който е вокалист на група, брат, е много странно. Защото аз не стига, че трябва да пея за някакви депресивни състояния, които съм имал, но трябва да го правя да изглеждам все едно се радвам от това, брат. Значи аз седи на сцената, подскачам, брат, и се усмихвам на всички, и подскачам, нали, и се кефа, и танцувам, брат, и викам на всички някакви глупости в лицата им, брат. Обаче аз всъщност пея, брат, как съм допрял. Не. Сета. В смисъл, депресивни неща пея на сцената, обаче аз трябва да съм активен и да изглеждам. Като на американска песен, дето всички като малко сме вайпвали, дето е Чай, стой. Слушай. Това с Pumped Up Kicks. Не, дето е Сети ли се? Как? Я запей. Блю ли си казваш или не? Друго име имаш? Как се кажеш? I'm blue. Не. Една дето е It's me and my broken Не, вижте. Не, това не та. Слушайте. Да, сетих се. Сети се, как се казва? Отказвам как се казва. Не, стойте. Стой. Стерео Love май беше, стой. Сега ще ви кажа. Добре, значи той докато я търси, откакто влезнах в Голят, живота ми се обърна с главата надолу. Случиха се много гадни неща. Ние сме виновни. Не, частично са виновни. И имаше един много забавен инцидент на Нова година, където няма значение. всички знаеха... Ето. Спирай, копирайт. Идеята е, че откакто съм басист на Голят, съм... Само лоши неща. Докосвал съм живота си, така ще го кажа. В смисъл... Си трябва да говоря са. Къде беше въпроса? Как ти си изменил психическото състояние откакто в началото на Голят? Няма промяна, брат. Честно, просто харча пари. За простоти. Брат, при мен промяната е такава, че преди да свира в Голят ме хетиха, защото не мязам и не свира метал. А сам ме мраза, защото свиря метал, ма не мязам на метал. Три пъти по-зле. Просто такива групи ма най-хелейтват, брат. Унищожат ме. Ще дойда на следващия концерт с Red Hot Chili Peppers. Брат, с фак чалгата ни. като сметнеш, че сме група с мазни гадни брегдани и правя... и няма... Брат, няма никой с дълга коса, брат. Защо няма никой с дълга коса? Ние сме метали. Затова ни е бават, защото ние нямаме дълги коси. Да, всички имахме дълги коси, постаряхме си, сега всички ни е бават. Значи, аз какво да направя, че
Вземи. Да, не мога да Не му дай, моля. Като цяло, на добре или на зле? Зла. На зле. Ама не, аз на добре ще Не, кажа. на добре. не е свързано с групата, просто годината е шивана. Да. 2023-та? Беше, какво беше дупка в Сатурн, както го викаш тъй. Меркурий ти отли. Да, ретрограден Меркурий се казва и е нещо истинско, защото в ретрограден Меркурий се случват много гадни неща. Не, молят. Кът. Брат, не! Изгубих си портфела и се случиха някакви други гадни неща, Брат, свързани това с кола е чисто... и с прибиране. Не Това е е чисто катастрофа. до теб, брат. Време за следващия. Да си изгубиш портфела, чисто до теб. После ще ти кажа да виж, да знаеш какво. Какъв следващия въпрос? Кои са били оригиналните членове на Голят и как се присъединиха всички до сега? Това Това го говорихме. Кои са били оригиналните? Вие ли сте оригиналните? Не, значи Буси... Аз съм единствения оригинален мембър на групата в момента. Значи оригиналните мембъри бяха Коко, стария барабанист, Заро от Опиум, стария китарист и Джестър, който е стария басист. Значи вие сте някакви импостери. Да, Само той е ние аудио. сме фейк. Намерих ги да тропат на улиците на Витушка и... Да, ние свирихме къвари на... Викат, питат, буквално идват при мен и ме питат, взимаш и по 5 лева на концерт, и аз викам, взимам и по 10 и те се навиха. Така е. Само за парите Значи, го правим. как групата ви измени като хора? Това не е като психическо състояние, ами като хора. В смисъл, променили сте по-добре ли Там стане ни гледат, по... брат. Брат, станал съм толкова по-надут. Кам ти хора в Даско, се едно съм шефа на шефовете. Смисъл, нека да не съм, нали, но... Това го стави вътре. Да. Искате ли да ви запиша номера да ви звъннем да гледате повече? Това е перфектният момент да кажа, че имам 400 грама. Брат! Мога ли? Това ще се отежа. Да се отрежа, ама... Ще се За пусне какво? другата година. Добри, къмън. Добри, уволнен си. Ето, затова не получаваш респект, брато. Защото си басист и нямаш право на мнение. И с това няма да взема повече микрофона. Ще нужда ма къмън. Брат. Тежко. Бобка чули какво направи, да го изгоним от Не, тук. стига. Знаеш ли какво каза? Няма значение какво е казал. Чуваш. Сол каза би. Да, каза... И сега тук трябва да ви... Добре, на къпо. Да. Втори дъбъл. Да. Да, как ви... Имам въпрос, между другото, преди ти да си довърши историята. Аз... Ама, дедли си, защото, нали, човек не забравя неща в себе си. Аз, както направих подкаста, станал ли съм по-надут? Много. Да, довърши. Аз не помня кога стигнах. Каза, че си стана много надут и рано ти преди си бил надут, обаче като си почнал горят си. Не, аз по принцип наистина не съм надут, нито след групата, просто шегувам се, ама. Иначе чувството да си някакъв по-така, брат. В смисъл, спират ме някакви... просто си чувства. Брат, спират ме някакви в Даско и са такива, много яка група имаш, ама не ме следват в Инстаграм, брат. В смисъл, не ми знаят името. Просто ми казват, брат, имаш много яка група, аз съм такъв благодаря, ама. В смисъл, трябва нещо за мене. Но готино да те спрат някакви да ми се подпишеш на Не съм го правил лично. Да, Не съм го правил. Искам само кажа, че госпожа пита кога ще имаме секси потници на Голят, тъй че мога те да не ги бипваш. Трябваше така да диса Не съм се подписвал на никого. Не съм. Следващ въпрос. Дай същия въпрос. Ние сме се променили като хора. Ние сме... Аз съм си също. реално, Аз съм хората мъжлив съветскар. не се забеляват сами да се променят, обаче примерно, аз не забелявам нещо, да съм се променил в себе си. Нали, смисъл, нали, имам някакво повече самочувствие, обаче не знам дали е дразнещо, дори ако е дразнещо. Брат, нормално е като почнат хората малко да те по-така да те възприемат като нещо повече, си е нормално и ти да се възприемат като нещо повече. Да. Качваш се на сцената, гледаш 600 човека как крещиш на сцената. Някой път искам да дойда на ваш концерт и си кача горе на сцената и ще снимам само от подкаст такова. И ще изкрещя на микрофона. Последете подкаст първо, нещо Не, това. да крещиш микрофона, защото ще направиш пик. Добре, ма ще го кажа, може ли? Да. Разбира че може. Дайте да се разберем. Такова... Събота идеш, защото само това ще му хора. След това Събота това идвам. и няма. Добре, ще рекламираме подкаст пред Голят. Не, реално това го има, нали, че изведнъж просто хората почват да гледат, да те разпознат, ама идва обратната част, примерно мога почваш да се вглеждаш в другите хора, в смисъл, не да се вглеждаш, ами да се слушаш това, което ти казват и почваш го приемаш всичко по-навътре. И позитивно и негативно. Примерно на концерта ще ми се буст негото и ще си викам, аз съм най-великия на света, нали, така се чувствам, като свириш пред 300 човека, ама после на следващия ден става обратното понякога и някакво много
по-лабаво става. Като цяло най-важното е да приемаш нали, мнението на хората, ама в същия момент да не го приемаш толкова навътре. Нали, слушаш какво ти казват и ако прецениш, че са прави и го приемаш. Ако не, да си гледат работата. Нали? Тук моля си фана 20 бе. Да. Айде продължаваме за пост. Добри има от 2 групи, да. И той също. Реално Аз съм 3. две. Какъв И въпрос? ти ли имаш 2 групи? Да. Само ти ли нямаш 2 групи? Само то смотри. Сори, брат, имаме ADHD. И аз Да, колко? само това е. Значи те всичките имат по 2 групи. Аз А това като просто цяло съм пречи ли ви? В смисъл на примерно един на друг пречи ли? Или е нормално в тия среди? Не, те просто двойно по-надути. Гледай сега, реално това, което мога да кажа е, че свира в 3 групи и още 3 потенциални. И реално не е лошо. В смисъл, Лошо е, защото не не се- отделя време за нас Отива. и ние сме набрегнати. не се чувствам по-надут и като цяло ми е много ми е добре, защото аз лично обичам да свирам музика и да правя музика. Така че, да, на мен ми е яко. Брат, като сметаш, че те двамата... Не знаеш съм. Брат, като сметаш, че те двамата са в топ групите в момента, където са в малката младежка сцена, им е готино. Така ли? В кои групи сте? Season Joy. И Голиат. Аз съм в Клинкът. Единствените две тин метал групи, които имат над 1000 фолуара и те двамата са толкова надути заради това. Не. Той не ми вдига телефона, той не ми... С него само си пишем понякога. Какво значи това не си потрепавам като 3 месеца? Брат, трудно е. Трудно е понякога. Да съчетавате мечтата между двете групи. Не. Не съм човек общо. Добре. Ние сме като семейство реално по-скоро. Това е много готино. Върнахме се след кратка пауза. И проблеми. да, реално Абе, ние таки добре като сме страни, дали се чуваме? Да, бе, чуваме се. би трябвало, нека върнем по-силно леко. Да, тъй като някакъв забрави микрофона човек, нямам представа. Един аутист с бялата. Не човек, някакъв дето го използва да играе лига, брат. Но някакъв такъв. Да, нека продължим сега. Следващ въпрос. Така, стойте сега само. Не гледай. Значи говорихме за това как сте изменили като група, нали? В смисъл като хора. Да. Така, може ли да ме поканите на концерт? Голям фен съм. Кой това? Голям фен съм. Кой това? Едно момче, дето се запознах между него в Омигъл, в Оме, всъщност, дето е 08 или 09 ли той е китарист. 08, да. Слушай, Фицата. Фица канате постоянно на концерти, брат, то даже безплатно ми борисват. Фица, не те познавам, брата Майло. Фицата е детето на китариста на Пив. Да. Оня дето е Луди Жаби, нали тя? Да, бе. Луди Жаби. Да. Да. Ние знаем, сме Добре дошъл си, брат. Качва много странни историите между това момче. Не, Ти го нахрани. Не, бе, аз не го храня, аз много обичам Фицата, аз го познавам от 2020. Следващ въпрос. Чакай, Ало, аз го познавам. Супер, познати си. Следващ да, въпрос. покани си. Специален въпрос за Васко. Колко пръста са нужни, за да приспиш добри в прегръдките? Моля? Аз мисля, че нещо инсайт. Колко пръста са нужни, за да приспиш добри в прегръдките? Колко? Прегръдките на Сашо и Буси, докато те заедно се забавляват, гледайки Филия пада на пода в дружба. Как Филия пада? Аз не знам, аз мисля, че такива хора ли ни гледат? Това е реално е доста философски. Мисля, че това реално мат. Трябва да напишем за това. Мислите твърде рационално мислите. Да го рекрейтам. Аз няма използвам пръста за такива неща. Знаете ли какво искам да направите? Искам да напишете песен за падаща Филия, брат. Тело. Има такива. Това е проблемът. Вече има такива. Добре, слушайте. Тъй като си направихме традиция в подкаста да предизвикваме хората някакви неща, които им помагат, нали? Смисъл да предизвикват себе си като цяло. И сега до края на клипа ще ви измисля да напишете текст за нещо и сега това ще стане най-известната песен, казвам ви. Реално мога да направим това. За тази новата монета това има идея. Новата има текст. Може да направите и песен за подкаст, само... Нещо такова също е забавно. Следващ въпрос. Много мразя хора, които правят. Вика, да, вашата музика, да. Не се обижи. Това като го чуя. Как е правилно, така или така? Това е Спайдермен, брат. Така е правилно. Това е Спайдермен, Без това ти брат. искаш, брат, някакво По принцип, знаеш какво значи това?
Спайдерман. Не, знаеш какво значи това? Не ме интересува какво значи Обичам това е те, Спайдерман. Спайдерман ни обича всички. Да. Истината. Не, обичам те, това на езика на немите е обичам те. А това знаете ли какво е? Не ме интересува. Булшит. Не. Не, знаеш какво е аборт? Знаеш какво е аборта? Аз знам. Да, като цяло най-правилно да направиш. Кои кучко направя? А не. Реално, готино, като сте били с по-дълга коса, готино е като си тръскали така. Реално само за това е добра. Буквално само да сватя косата. Да. Аз имам много права коса по принцип. Аз също. И такова като беше дълга и тя се удря права така, ама боли, в смисъл боцка е така. Много беше дълга. Не, моята е къдра, е просто се заплита в мен. Аз заплитам в нея. Какви са ви бъдещите планове? За групата. Планирате ли? Като цяло предпочитам да го отговорим всеки лично, примерно какви ти бъдещи планове, планираш ли да останеш богат? Аз ще съм първи. Аз лично искам да стана Сол Гудман като порасна. Винаги ми е било мечта да бъда адвокат. Дори не се бавам. Тогава какво правиш в голят? Не знам, това е проблема. Учи по литература. Аз учи по литература. Идеята е, че ако не ми потръгне с групите, това ми е като мечта на работа, брат. Много искам да стана или Има адвокат. прекалено голяма конкуренция в момента. Няма смисъл. Искам да Прекалено стана, много работни места. ще стана или адвокат, или нотариална кантора. Добре, кажи ми коя година е написана по тигото? По тигото. Не съм зисо. Защо си този пич от Витушка? Не, защото той каза, че добър по литература. 1800... Не знам, 1800 и някоя, брат. Къснето. Не знам. Добре. Значи, Или 1900? аз в момента гледам един сериал в Netflix за адвокати и аз нали такова се възвършвам, брат, съм адвокат. Сивец ли гледаш? Не, Не знам. тихо, да, Суиц гледам, ама тихо. Какви са твоите бъдещи планове? Брат, ти си гаден, бе. Значи, нереалните планове е да си продължим с групата. Ако не, много бих се кефил да занимавам с евент органайзън. В смисъл да организирам евентчета, брат. Супер, значи Или нещо подобно. връзки имам вече. И номера му имам, даш. Буската ти? Да. Бих записвал групи също. Буска си гледал Инстаграм, брат. Да, реално. Известен човек, да. Колко фолуъра имаш? 1200. 1300. Буската ти какво искаш да поеш? Аз като порасна, аз ще съм инфлуенсър, брат. Значи, ама искам да транзишнем към жена и всъщност ще е много яко, представя си го. Някой ден някой ме спира на улицата и ме пита какво правиш, защото карам Ламборгини, брат. И съм такъв, всичко почна от една тъпа група в ММЗ. Бях мъж, вокалист, сега съм жена. Карам Ламборгини. Не, смисъл, реалните ми планове още не са на лице в главата ми. Възко ти? Сега, ако не стана Жиго, всичко е супер. Добре, какво му лошо с Жиго? Аз ти казвам, че е лошо. Няма нищо. Аз не съм казал нищо лошо. Той не се кефи. Просто, в смисъл, когато транзишнеш към жена, не мога да бъдеш Жиго. Така е. Истина. Ти? Ами аз съм още от преди да свиря, нали, с детската мечта, той да си станеш музикант цял живот. И реално като навлязох осъзнах колко всъщност тегаво е това. Ма сигурно това ще правя просто като сайт хъсъл, евентуално или това ще ми е мене и сайт хъсъл ще си бачкам някъде. Реално това е. Пожелавам ви. С две-три групи ще Брат, се с пробвам. Васко просто ще се набутаме в медиите и ще даваме там микрофоните на пичове, дет влизат и двамата направо ще свирим отделно. Той така прави клуби от спални, башка в BTV при Цитиридис. Айде бе! Как така, ама Айде, смисъл беге. къде? Ама къде? Той им закача микрофоните. Бати мама работи. Ние с него сме се виждали два пъти. Толкова не нужна работа, брат. Ние с него сме се разбрали, ако го видя трети път в автобуса, или втори там беше, да си татуираме заедно нещо на работа. Ево. Брат, Разбрали. това е като Толкова често пича, го дето виждаме. зарежда туалетната хартия, остава върху това, не е вътре в това за туалетната хартия. Толкова не нужно, мога го оставя в Да, следващ аз въпрос. сам си го сложа. Следващ въпрос. Следващото. Аре, трябва да сме по-екстравертивни. Добре, ще ме запознаете с пълни неща, разбрали сме се. Не го виждам по цял живот. Голям. Fear of the Dark или The Trooper? Това са групи ли? Не, това са песни на Iron Maiden. О, това е много тегъл. Fear of the Dark е по-добрата песен. На кой са песни? Fear of the Dark е по-добрата песен, да. Iron Maiden. Окей. Iron Maiden. Fear of the Dark. Окей, фер, няма да лъжа. Да. Буска ти. Цял Iron Maiden се съкват. Това не е вярно, брат. Добре, controversial
Имате ли планове за пълен албум в близкото бъдеще? Брат, много ясно. Много ясно. Ясно. Значи, казвам го сега, 2024 декември месец. Не, по-рано. Чай. Лятото според мен трябва да е записано. Само да кажа, тези 2 бона за този албум няма да събирам аз. Защо Защо 2 толкова? бона? Защо толкова? Да запишеш песни е скъпо. Много Ние можем да си намерим за време, не за песни. Ама пак ще е скъпо. Да, ама няма да... 1000 кинта идеята е за... 2024 албум. Следното. 1000 кинта платил 2000. Тъй като вече подкаст първо и Голят сме така, като излезе албума ще ви кажем. Да. Брат, А тогава вече сме... проблема е, че ни трябва за 2 дена студио, което ще е 500 кинта само за студиото и 500 кинта за човек, който е може да там. не е в това точно дета, аз ти казах. Ама това е Това е много хубаво обаче. Следващ въпрос. Ако намеря връзки с този момчета, веднага ви казвам. Разбира се. Ако намерим някой адекватен подкаст, ще... Има Паскал. Това е най-време. Да, продължаваме. Аре, махаме на... Какво каза за гъбите? Значи, къде бях? Записване? Аре да спрем с много добри забавните истории, защото аз трябва да си после 2 секунди. Лайдис. Значи, забавната история е, че... 13-та забавна история. Ти да го чуеш на концерти. Хора, искате ли да чуете забавна смешка? Никой не се смее. Шегата за Едип е добра. Шегата за... Искам да чуя шегата за един. Не, моля ти се, брат. 2-минутна шега, която трябва да знаеш гръцка митология. Как да не направя? Това Аз за за много гитара почва ли? да свиря реално. Да. На един концерт идеята беше, че ние сме в публиката и се качваме на сцената и аз бутнах една лодка и тя падна на земята и през целия концерт тя ме гледаше влюбено. Така че... Това е Тя забавно. беше Това да много не е дет. Аничка. Виж, не искам следващия път, като има просто... Забавна история. Ох, брат, защо ме драни толкова? Защо се брат така с мен? Аз след Голят вече уморен, искам да си почина, брат. Отивам вънка, седа на паметника на опашката на коня, седа си и ще викам, тия да не почват, аз влизам и те свират вече интрото и му викат, тя стичам, и аз бутнах някакво между другото. Много да ми стана. Следващ въпрос. Като има хора, скачате ли по тях те да ви движат? Не, има техника по нас. 80 кг, върху който и да скоча, брат, трябва да е поне 90 кг за да ме фане. Аз ще ги хвана. Ти ще ме фанеш, ма ти не си ми на концерта, разбираш? Мисля, ти не си момиче на 13, виж си. Тя като ме види, тя 13 ще годишни види ли едно ви такова? лунно затъмнение. Ти не знаеш какво има. Ти разбираш ли, тя седи отпред, само вижда едно лунно затъмнение и после си причернява. Повече никой не я намира. Аз или ще я погълня или... Не, реално не мога да се мятаме, защото, примерно, аз китара, той бас, той трябва да Да, свира. да, съм метна. Като цяло само аз мога да се метна, ако искам, обаче ако искам да убия някой. И той трябва да ми е на концерт, трябва да е пред мен. Той ще плати 10 лева за да умре. Да, сега. Това е цената на смърт. Чакайте, а вие вече имате ли албум? Не, имаме има две само... и питам. Да, защото ви питат кога излиза албума в тубата, те казаха най-вероятно другата година. От първо училище ли са? Само аз. Той. Само той. Най-доброто, нали момчета? Да. Да, кажи да. Не, буквално не. Реално, вие отстрани, нищо не е така както отвътре, ние имаме на яката даска. Рано е готово. Аз съм изкала Рано на по 20. писание Това е звучи като готово. отвънка изглежда готино. Смисъл, Някакво педалско. да, бе, да, смисъл изглежда като даско, където не дискриминира дали си черен или дали си гей. Смисъл, в който даско... Това не трябва да го блипва, защото между другото това е... Ако смятате думите черен и гей за обиди или за лоши думи, значи вие самите сте расисти и Не, хомофоби. слушай, значи в първо изглеждате хората, все едно въобще не дискриминирате никой. Но това да учиш в дружбенско даско, трябва да си... Израснал съм с мисълта, че всички черни и гейове са най-гадните хора на земята. Обаче имам толкова черни и гейове приятели, И двете. че си потвърждам... Не, готини са хората. Накратко, само тропа ги. Готини си. Не, обичам всякакви хора, които те ме обичат. Да, точно. Той в бобката ви пита по-рано, обаче го има въпрос, как избрахте точно този жанр да свирите? Много е готино, много тупцо. Много тъпца. Аз маза класическа музика. Аз реално съм гранджар. Аз в смисъл... Аз Добре, слушам... добре. Това няма нищо общо с въпроса. Няма да спира хората как си станал гранджар.
обясни са. Аз реално съм гранчар. И обясни са най-любимата ти грънч група, брат. Не. И след това защо кой това? вече Казва Берси няма. грънч е Аз нирвана. реално правя грънци. Грънци. Да, в смисъл, Моля те, дай следващия въпрос от Добри, ще има още една забавна история. аз много се Що бе за забавлявам. гранджи има даже две забавни истории. Как дойде идеята за създаване на група? Точно ти си реално си единствена. Да, брат, Не. ако ми беше скучително, ако нямаше какво да правя, че как на пичка трупаше на барабаните, брат, дай създадем група и Не, то стана група. брат, първоначалната група, дето беше име, Брат, беше на говори Базик глупости. и след това просто станаха две сериозни групи и една се разпадна. Да. Да, горе нещо такова. Не, просто ти е било скучно и си направил група. Да, като цяло. Просто казах, не искам да мързувам, искам да мързувам по друг начин. Коя е любимата група? Alice in Chains. Забавна история имаше. В момента, В момента не. не, заради новия албум Savage Ravage са on top. Аз съм с това. Аз винаги си седя да спай с тайтън. Аз се сменям по... Аз съм на дни, брат. Човек, те ми говорят някаква... Нямам идея за какво. Чакай, става брат, въпрос. това са... Не, вчера слушах Nirvana, днес Savage Ravage, защото съм фен на Eminem, тъй че не ме Warner Shore кавър кога? Румена гръмни се. Румена е Румен. Гадни дедкор, металкорове с това Уил Рамос, дед мяза на жена. Ама, пиче писка. Че пищи, брат, пищи. Има въпрос добри, дали си обратен? Зависи. Аз казвам да вместо Моля него. се целунем в ефир или? Може ли реално? Можете да се намерите. Гайс, Е, това много добре говоря. не, спри го. Бус. Аре, Само после го спомня. Да. Не съм гей. Другото от време в време бих слушал нещо такова. Кефи ме. Брат, много ясно бих слушал това. Има въпроси към Сашко, дали е обратен и към теб, обаче нали? И аз сигурно ти. аз имам приятелка да го прикривам само. Да, сейм. Не тук, добре. Да, като цяло всеки от групата е обратен, обаче си има приятелка, за да го покрива като цяло. Значи, реално, защото момичетата, ако си с най-добрата си приятелка не изневяра, да неки ако момчета си с най-добрата си Това приятелка не е пълната изневяра. потия, брат. Пълната потия. Знаеш, Ще малко ако преминаваме приятелката набързо ми- темата ако за приятелката ми лошите ще ни знаеш какви ще м***ям като силно добри. Смисъл, Истинска история, реално. смисъл, Забавна история. Вижда да това е много Сумарно. забавна история, брат. Всеки път като целуна мой някой приятел, това за че сега го правя много често, аз реално Реално често. Аз всеки път като някой приятел. не смисъл, то не е... То не е като да не ми харесва. До тук, следващ въпрос. Не, искам само по време бяхме гей прайда. Аз не Всеки подкрепям път- гей прайда. Всеки път като... Заради организации. Не, виж сега, всеки път като целувам мой приятел, което не се случва толкова често, колкото звучи, най-много един път на седмица. Но то Виж, е всеки нужно. път си го изяждам, брат. Ма Брат, брат, не е моя, изяждам бой, брат. Да. брат, Дали ти от си баща ми да или is от good гащата ми, night, няма кой не го значение. прави това? И от двамата, едновременно. Следващ въпрос, може. Моля те. Аз след малко ще ви питам и за нещо друго. Колкото за да пеете интрото на Бен 10 на... Колко за да пеете на интрото на Бен 10 на концерта? Бентен. Бентен, имаш Брат, преди. Бентен, 10 лева. Да. Поне 5000 лева. 5000. Поне, Чай, какво беше това? поне 20 лева чекам дюре. Абе, я ми истина ника и интрото, как беше? Поне 5 лева. Туру, Виж си, за 5 То лева. как беше изобщо? Не помня. бум, бум, Няма значение. Много лошо интро. Умеете ли да импровизирате? Бат, много ясно е сега гледай. Ти като вокалист може да Аре, импровизираш. са. Аз през цялото време импровизирам. Аз Добре, си спомням стой. текстовете. Я дайте някакъв филтър ми ти примерно принежда подкаста на бързо, брат. 15 секунди. Ти за подкаста, брат. Айде, да се Е нещо метал, бе. Не толкова метал, брат. Добре. Това е много на метал. Добре, не си барабани, давай ти. Не. Телефона. Дай ми брейкдаун. Брейкдаун. Да. Брейкдаун. Заплатя брейкдаун за Сега ще ти приятел. дам Той един. иска не за Бентен, бе, за подкаста малко. Да, бе. за подкаста. За подкаст. Стой, Как се казва аз ще ти дам един брейкдаун. Подкаст първо се казва. Добре. Нещо такова, може нещо да изтънаникаш, брат. Не бе, аз ще... Та може, като го направим, може да си го сложим за интро на подкаста в началото. Стой. Ох, дано ще има много, такова.
Не, интрото е това. Не, ще запишем след какво е интрото. Да знаеш, това е интрото за подкаста, брат. Аре си какво учат? Той само още някакви въпроси имаме. Само един-два. Значи колко от вас са с приятелки? Всички. Сори, брат. Сори, брат. Такава година. Бобка, влизам в група. Правя си група. Не е заради това, само Няма да нищо. При мен е заради това. Добре, от колко време си Тук приятел? мен малко. Добре, тъкмо да минем просто за любовта, така е първо кажи, караме. В смисъл, от колко време с приятелката си? Ние направихме 2 месеца, сега ще правим 3. Също. Питай проблем. Също. Шит, утре става 4. Месеца? Да. Година и 3 месеца. Кой е набър приятел? Кой е набър приятелката ти? 07. Най-хубав набор, най-хубав. Не. Буквално 07 Какви въпроси ли ще питаш сега? Еми... Мисля и двамата можем да сме криминално проявени. Да. Само не кажа 0,9, другото става. Добре. Не, сериозно. Не бе, не, но да. Много сме. Ма миналата година, или била много малко е, брат? Той беше малко. Аз бях малко. Твоята... 0,6. Какво са 4 И моите е години? 0,8. Не, бързо. Ти си 0,7. Да. Той е 0,6. Добре, тебе нещо питам. И аз съм 0,6, колко е въпрос? Ей, той мотор не съм смица, ако му вържа. Така да е, ще ти Това е вържи тайната. на осмица, но той е до теб. Спокойно, няма нужда от осмици. Давай. Давам. Какво давам? Добре да питам, каква е тайната за дълга връзка? Да си готов, брат. Трябва да си готов да ядеш токати. Много. Много. Сега зависи каква си хванеш, нали? Сега моята си е доста... Абе, по-силно от теб, че всеки си. Абе, да, като цяло. В смисъл, аз мога вдигна 80 кг лежанка, тя мога вдигна лежанката 80 кг върху тя. Какво да кажа, брат? Ще й кажа нещо на крил, ще ми щупи краката. Няма да й кажа нещо на крил, тя си помисли, че има нещо и аз ще ми щупи Като краката. е питал, каква е тайната към тайната връзка? И той трябва да... Абе, тихо бе! Виж, тайната е реално Да споделят. брат, Да бъдете приятели. Чакай, привилегии. брат, да си такова. Да си готов да те контролира, брат. Звънят ти. Не казвам, че ме контролираш. Усети се, че Ако си искаш казваш. помощ, ми игри 2 пъти. Не казвам нищо такова. Мига, Мисля, нямам Не бе, си губе се да няма проблеми после. Да бе. При тебе, кое е най-важното нещо във връзката? Това става много... Брат, елементарно да се разбирате, това е. Не знам. В смисъл, доверие, честност. Това е да се Доверие, разбере. да, реално всичко е на доверие. Примерно има някакви неща, като... Това не знам, той е някакви индивидуални принципи, има примерно като ревност, това за мен буквално е като обида или нещо такова, в смисъл просто трябва да всичко е на доверие, реално до някъде. Виж, разбирам те, ама по-скоро аз съм много ревнив човек. То идва от това, че не че нямаш доверие на твоя човек, Ма тя ми казва също. ами нямаш Аз искам доверие. да убия. Ами нямаш доверие на другите хора, защото знаят какво си им в главата. Защото примерно. Ма какво те бърка? Брат, имаш нож в джоба. Ако приятелката ти казва всичко, което се случва, продължаваш да имаш нож в джоба. И ако реално нещо се случи, имаш нож в джоба. Брат, някакво... При тебе какво е, Аз имам нощ, ти нямаш. какво е най-важното нещо в една връзка? Да имаш нож в джоба. Аз Не бе, най-важното е, брат, Да имаш два честно, ножа в джоба. освен двата ножа в джобовете ти, трябва да си имате доверие и да си споделят. Защото вие, ако не си споделяте, Да, вие що да, сте в връзка. Винаги пари за кондоми. Това ме оттегва вече. Това е тега въпрос, брат. Нямам пари да се усмихне, брат. Мали става инфлация. Мани. Не, човек, аз направо нямах пари вече. Сега ще А, някакъв и подкаст ти- се развие да почнем да изкарам пари от подкаст, да мога да платя на тях. Затова, ако искате да си вземете, ако искате, дай ми парфюмите, ако искате да подкрепите подкаста, си вземете парфюми, но не се шегувам, буквално са... Брат, дай Реално ми съм един много за вкъщи, фреш. моля ти. Добре, ви сега ще така, кой най-много ми хареса, кой ползвам най-много. Бобка, носи си твоя. Добре, Не. слушай. Значи, между другото, момчета, аз дори може да се шегувам, обаче не се парфюмите много. Да, Херера 220 твоя. А реално как ги правиш? Сол, къде ги крадеш? Дистрибутор съм. Не си носи точно най-хубавия. Добре. Чакай, аз си го нося. спонсорират.
Не, с един приятел се занимаваме с това. А, И да, си се обиди. това е най-хубаво, това аз него по. Брат, всички дете ми да ги помириш, мириш по един и същи начин. Не. Не, знаеш откъде идва това? Сега ще обясня. Смесват ти се миризмите, трябва ти да помириш кафе. Това. Наистина, парфумите са много хубави, ако някой иска да ми пише, ако се интересува наистина, 10 лева едното, да. Не, така е. Нека продължим с въпрос. Кое? Давай, че трябва да си Това за кафето е така. Буква и мухи не се добавите Майка се. ми ще ме хвалне. Добре, и сега последните въпроси. Кога ви е била първата целувка? Да, съм заучил. Първата целувка във връзка или по принцип? По принцип. Значи... След 6 класа, брои беше 6. И беше 6. Виж са, значи първата ми реална целувка беше, когато бях много влюбен в госпожата ми, ама нали в детската градина, това е преди 6 класа. И отивам при нея и, ама не си такова, рейп, в смисъл отивам и само съм така забим си главата в нея, брат. Реално, знаеш какво? Имаше, нали има един въпрос и не го задаваме на момчетата. Целува ли човек от същия пол? И някой те само... По-често отколкото. Веднъж седмично поне. Брат, първата ми целувка реално е с момче. Без да искам, но е с момче. В смисъл, момчето Моля си те беше... да обясниш. Я, Васко, я кажи Момчето си кога е беше твоята мега първа супер целувка. шашово, брат. Момчето... Блузка, тихо са. Васко, обясни Говоря кога. за моите гейски афери с приятелите ми от 7 клас. Слушай сега, Не момчето бяхме беше приятели в някакво 7 клас. супер шашево и ама толкова... Брат, виж май. Бак ме отива в обувки. обувки. Моля да те вдигни малко, брат. Друго си е да караш скейт, брат. Брат, друго си е. Братлето. Така се проветрят и не смърди. Само ще кажа преди да дойда насам, докато се чакахме, той имаше поради някаква причина имаше такава запалка. Я кажи какво го сравни като идвахме. Да, е тук, не, ти как го сравни? Нямам представа, не си спомням вече. Лоши думи. И Госпожо Койнарска, ако гледате 2,50 вика, момчета, дайте ми 2,50, ама такъв от нищо. И те просто, те са нали се познат и викат, искаш да гръмнеш за палката ли? И той вика, да, нали? И такъв 2 минути тя някой му даде 2,50, чака. И по едно време просто нали седим си говорим си и просто затича, защото казах пред църква съм брат на те гръми тук. И викам, и той просто затича, отида на улицата, гръмна я, ама то беше много готин гърмеж и кучета се разлаяха, нали, разгледаха, хората гледаха и само в далечината идва някакъв полицай. Моят изобщо няма нищо общо. Брат, не ми се занимава да лафа с куката, разбираш, аз просто почвам да си хода, да не ме следва, обаче виждам, че ме гледа в очите като се обърна. И затова почнах малко по-дълго той е такъв, нали, ходиш такова обръщи и после почна да тича, брат. И само полицай мина през нас и вика, той за какво ти си, какво се прави интересен, нямам, аз не съм за него. Кой го вика? Да. И вика, после се върна обаче. Брат, виж, в смисъл, има ли логиката да остана, да се занимавам с куката, да ми чете конско, затова че съм разбил запалка в земята, или мога просто да избягам за 2 секунди и да се върна обратно там. Смисъл, той е някакъв, такъв кука и ще ми кае... Ама не, много респект за полицаите. Уважаваме ги много. Да. Уважаваме ги много. В смисъл, те са ми като бащи всичките. И последните въпроси, нали? Защото при вас малко е по-сложен въпрос, защото вие всички си имате приятелка. Не, момчета, как всички си имате приятелка, наистина? Брат, аз съм много чуден. Не, защото аз примерно много... Да, той е сладък, брат. Вие всички сте сладки, брат. А обаче, не съм гей. Наистина. Жалко. Добре, тук човешката реакция ли направиха? Мисълта ми е, аз на тази възраст не вярвам напълно в истинската любов, брат. В смисъл, вярвам, че има там някъде, обаче мисля, че е много рядко и много сложно нещо. Не, брат, яко е да имаш гадже. Ти ме съм в връзка, аз така съм във връзка. Гледай сега, яко е да имаш приятелка, защото като имаш жена, тя все едно те спира това да правиш глупости. Да. Не, виж, на тия години си създаваш представата за това какво искаш да чувстваш, кой искаш да си. Смисъл, изграждаш си представа за това какъв е твой стил към жените и дали реално си към жени, брат. Смисъл, мога да харесваш жени с пишки, мога да харесваш мъже с... Това не е цензурирано, това буквално е полов орган. Да. Учи се по биология. Ема казвате му биологично. Пенис. Буквално. Знаете ли защо те се казват тести си? Защо тести си се казват? Госпожа Койнарска ни го обясни вчера, така. По принцип...
Как ще не помня? Брат, госпожа слушай, Минарска само е една... от кой език беше? От кой език беше? От гръцки, от латински така. Тестис е свидетел. И по принцип от латински. И когато за да е в съда, нали, добре, нали, иска става адвокат в съда, ти може да потвърдиш, че не можеш да приемеш един свидетел, но са поне двама. И затова са тестиси. Брат, това си го представям в част и го казва госпожата му така супер сериозна. Значи всъщност това е тестисите, брат, защото без единия не може другия. Не мога да Ти го извадиш от контекста, това не е готината госпожа, може да го видиш. Аз не съм казал, че не е готината госпожа. Ма знам, мисълта ми е, брат. Не рамквай госпожите. Брат, всички госпожи са готини. Да. Не, в смисъл, аз мисля, не казвам, просто казвам, че... Добре, просто госпожата Конярска си знае, си пари съм казал. Просто тя е най-старша, тя има най-много опит с децата. Много кът. Не, смисъл, виж, не, аз нямам това предвид с темата за тестите, къде произлезе думата. Аз запитах нещо подобно, обаче къде се виждаш след 10 години? Брат Матия ти звъни. Виж, ако не съм станал напълно гей, не се виждам в гей бат. Това му така, не се виждам никъде след 10 години. Аз съм благодарен, ако съм след 10 години. След 10 години се виждам... Къде се виждам? Най-вероятно ще съм зад Стърлинг. Бара Стърлинг. Не знам какво ще правя, но ще съм точно отзад на бара. Много добре знаеш какво ще правиш. Аз сега за след 18 имам осигурен апартамент, така да се представям, лежаш на празен апартамент на земята. Гледайки видео, брат. След 10 години се представям, че съм на 27. Мале, ти си много добър, брат. Не, човек, не си, реално това е реално. Не си който иска да е истински отговор, сега аз трябва да кажа някой прости. Не, кажи. Дай истински отговор. И ще кажам после. Аз не мога, аз не мога, аз за мен той не е толкова. Си се оттупа. Не мога да кажа фалшив отговор. Аз буквално се представям на земята на апартамент, гледайки някакви. Аз кажа как ти си се представям, не е хубаво това да се казва. Аз знам. Зависи как всичките неща тръгнат на тази. Има няколко различни пътеки, брат. Едната пътека свърши много зле, едната свърши много добре. До тебе си зависи вече. Виж, в едната посока съм жена с Ламборгини, в другата посока съм предрусван наркоман в пода на мазето на дядо ми. Всичко е възможно, всичко е възможно. Ама не взимайте, не употребявайте наркотици, те са лоши. Много дип. Как се след 10 години? След 10 години, сигурно ако съм завършил, ще работя и предполагам, още се занимавам с това, надявам се. Потръгнал съм след 10 години. А ти знаеш какво университет искаш да си? Какво? 10 години, бе. Какво 10 години? Университет. Да, аз съм завършил на 23 от 4 примерно още. Ама ти са си на 17. И? След 10 години си на 27. Да, бе, точно. Надявам се, ти каза тъмън завършил. Не, в смисъл... Не знаем между зависи какво че човек. А ти какво смяташ да следваш? Вероятно психология, не по друга причина, защото много те издига в обществото по някакъв начин. Да, смисъл, представяш ли си класът ти да пише философия като избираем предмет философия, в смисъл от, нали, психологическо развитие. Брат, аз бих се върнал в Древен Египет и бих станал писар. А знаете ли всички по история учители. А знаете ли какво е... Знаете ли какво искате да следвате? Казвам, ти наистина. Да, аз съм си запълнил университет даже в Берлин за такова, за AI и IT. What? Брат, аз в свободното си време се занимавам с програмиране. Май намерих в едитор. Аз едитвам от четвърти клас, брат, както откриха... Значи може да ни удриш на рамо време. Откакто открих PowerPoint хак, брат, направо... Значи може да ни удриш на рамо. Откакто си качих, откакто си инсталирах Minecraft хака, брато, от тогава ти казвам съм IT специалист. Не, смисъл, откакто разбрах, че аз съм единственият, който мога ползва Lucky Patcher в трети клас, брат. Аз може направо. Lucky Patcher. Не го ли знаеш какво е? Човек, само Head Soccer случи Lucky Patcher. Това ти слага пач на игрите, където... 9. Смисъл, прехвърля плащане към техния сайт, който слага кът на тракинга
Това е много незаконно хубаво. Супер незаконно. Те го баннаха. Те почти го баннаха. Къде има? Почти го баннаха. Има нов сайт, брат. Наскоро си го изтеглих на телефона, но много не трябва да го теглиш. Не. Айфона не струва. Също ти го Затова си купуваш Android. И си теглиш каквото си искаш. И после след една година си купуваш нов Android, ще остарят Android. Пълен с вируси. Аз като малък много си обичах да взимам игрите с Lucky Patcher. Аз даже коя игра най-много обичах да си тегля, човек? Със сигурност Head Soccer. И Dream League Soccer също. Брат, аз Head Soccer да цъкаш българина. не разбираш, един ден аз съм 5-ти клас. И игра Isaac, The Binding of Isaac. Брат, аз и се опитвам, и смисъл, разбираш, аз я цъкам вече на телефон, когато я изкараха на телефон. И, нали... Брат, има с телефон. Мукти ми. Значи, тръгвам да я хаквам, ама аз вече съм постигнал някакъв прогрес. Тръгвам да я хаквам, брат. И се сещам. Аз изтрих си сигурната игра. Леле, колко пъти ми се... Не, и слушай, и след това разбирам, че аз няма какво да хакна в The Binding of Isaac. Не ми работи, нямам за какво да я хакна. И направо топките ми дропнаха тогава. Човек, тогава станах мъж. Много пъти ми се случва. Ето на също. Аз ли? Да, само така, той пиче много, той просто се играе много мен пиче. Много ясно, брат. Много ясно. Пускате реално да... Ти какво искаш следваш? Аз не казах ли, аз реално желая да... Или с Event Organizing, или примерно записвам. Има ли такова следване? Event Organizing. Има Event Organizing. Къде е това, в какво ти трябва? Честно казвам, не че ти трябва много, но ти трябва много пари. Това с голят няма стане. Това с голят няма стане, аз затова сигурно ще карам нещо, ако с Андро сигурно ще пиша музика. Винаги ти трябват пари, за да изкараш повече пари. Инвестиция. Пики Блайндър, брат, пасти да... Брат, ти като нямаш пари първоначално... Аз ли нямам пари, бе? Инвеститори. Какво да ги правят тия пари, бе? Баленсиага. Са новия модел, брат. Те още не са излезнали. Цезар Пачоти. 12 хиляди. А ти какво следваш? Както казах, искам да бъда Сол Гудман. Ще следвам или право, или икономика, или ако изкукам много... И те виждам на 21 години с пръсната глава на пола на баба ти, брат. Даже до тогава съм измислил трицевката, брат. Ще стреля на триъгълник и като си пръснеш главата, брат, е така на кръчета, брат. Ще го гледате зимата на 2025-та. Този епизод ще е много гън. Време, приключваме. Момчета, изключително приятно ми беше с вас. Даже някой път... Какво? Слушай ми се с гърба и не видях. Да. Какво направиш? На нас ти беше приятно, но знам, че на теб ти беше приятно. Няма как да си приятно. Цяло сме приятни хора, брат. Някой път? Не сме груби, не дискриминираме, обичаме всички. Не. Само така, момчета. Не бе, искам да кажа, Голият, ходете им на концертите, помогнете им с парите да могат да инвестират в бъдещето си, вземете си от нашите парфюми, допълнете на подкаста и на мен най-вече. Купувайте, нали, всичко и просто помнете. Да, искам да кажа, това да ще го казвам. Брат, обичайте света и света ще ви обича. Те да се правят снимка да